Здравейте, хора! Аз съм Натали. Аз съм Ади. И това е нашият първи епизод! И започваме сега с нашия подкаст. Като вече казах пък кои сме. И ние в момента сме 11-ти клас. Стига си се смяла, моля те. Така, от колко време сме приятелки? От колко години вече? 8-ми клас. 4 години. Почти. Да, почти 4 години. Почти 4 години сме приятелки, да, това е... Wild, да. Wild. Времето минава адски бързо, реално. Да, като реално, какъв ти беше твоят first impression към мен? Мислех, че си много груба. Мислех, че ти... Защото в 8-ми клас си бяхме близки, 4 момичета имахме групичка. И мислех, че ти и още едно момиче от групичката ни бяхте много злобни. Реално аз не съм злобен човек. Не знам, всички си мислят, че аз съм много злобен човек. Не знам какво е това, откъде им идват тези мисли, но да, не съм. Изобщо не. Аз какво първо мислех за теб? Де да знам. Като цяло изглеждаше доста миличка. Нещо, което не ми харесваше, че тя пък е адски мила към хората. В смисъл, някак направи нещо грубо, тя няма да го... То не е да го обижда, ама някакво да каже, той беше в грешка или нещо такова, тя ще каже, сега да, не беше прав, но... Okay, whatever. Да. Okay. Но като цяло, да, така започва нашето приятелство. Просто се видяхме и станахме приятелки. Много... Нямаше някаква вау история или драма около него. Защо започнахме с този подкаст? Защото искахме. Да, ние реално искахме от адски много време. Аз напирах, може би от 8-ми клас още исках да правя подкаст. Но така не ни стигна, може би, коражът да започнем с такова нещо. Да, въобще то първо, че и време нямахме като цяло, защото, нали, 8-ми клас, като си всичко ти е така. Но като цяло, наистина, сега просто решихме да започнем и смятаме така да говорим за доста relatable теми за младите хора, главно тинейджерите, защото аз поне смятам, че няма много места, на които са такива неща, които ние ще обсъждаме да се говорят. Да, примерно искаме да накараме хората да се чувстват окей, да се научи... Да е safe space, нещо такова. Да не се страхува, защото наистина няма какво да се страхуваш. Той живот е за живеене. Да, един живот имаме, втори няма да имаме, така че по-добре сега да го живеем. Да. Сега да го правим този подкаст и така. Наистина просто не знаехме в началото за какво да говорим, но реално един вид просто ни дойде някакъв буст на енергия и решихме да го направим, да започнем с това цялото нещо. И каквото стане. Буквално не ни интересува дали ще ни гледат много хора, дали още няма пък да имаме зрители. И 10 човека да ни гледат и това да са само от родителите ни, не ме интересува. Беше уникално. Но да, аз като цяло... Опа, извинявай, че те прекъснах. Давай, говори. Просто да кажа, че от 8-ми клас, както ти е дошла тази идея, както сме си първоначално говорили, поне за мен сега имам, как да кажа сега, не ме е страх да го направя, защото преди много беше страх да съм пред камера, да говоря пред хора, нали, особено ако не ги познавам някой, да се кача в социалните мрежи, как говоря или как правя нещо въобще на TikTok, клипчета, каквото и да е, много ме беше страх. Обаче сега си викам, каквото стане. Да, той като цяло вече сме малко по-големи, защото преди 8-ми клас ти си още някакво детенце такова, не знаеш какво искаш от живота, не знаеш какво се случва. Да. Но да, аз като цяло това лято реших, че ще започна с моята TikTok кариера, която свърши. Но какво да се прави? Отказах се от това, но сега поне като го правя с някой друг, няма да ми е толкова гадно, защото ние какво тук просто ще седим и ще разказваме някакви интересни истории. Ще си говорим. Като цяло сега ще ви разкажем малко реално за нашия живот, така да си станем малко по-близки. Клакет! И да, просто ще ви разкажем малко някоя друга интересна история за учителя, принципно. Главно мислим да говорим в момента за училище, така. Но да, като цяло, с какво мислиш да започнем първо, Ада? Да е нещо интересно да разкажем на хората. Какво е интересно? Интересно е, че учим китайски, примерно. Аз съм била 1 година в Китай.
А, В Китай, да. да, доста време. Сега скоро пак ще живея, като завършим. Да се надяваме. Но като цяло, примерно учителя ни по китайски, сега няма да му казваме името, ама този човек е уникален. Той е икона просто. Ох, и огромна икона. Огромна икона. Примерно в 8-ми клас направо толкова много ни беше страх от него. В момента не ни е. В момента сме малко по-така. Не сме чилнати. Да, пак казвам, ние сега сме малко по-големи, ама в 8-ми клас и 9-ти клас направо. Ти там за 9-ти клас можеш да Даже, разкажеш повече. Дале, в 9-ти клас не ни беше по китайски, беше по английски. И човека идва и си караме часове по английски, всичко нормално. Аз съм живяла в чужбина. Аз английския го владея на перфектно ниво. Имам сертификат от Кембридж, си изкарах в 7-ми клас още. И английския ми е топ. Идва човека да ни преподава английски. Пише ми някакви двойки. На всеки божи тест аз си карвам двойка, която английския ми е майчин език, все едно да кажеш. И Да. се чуда, откъде тия двойки бе? Аз не мога да говоря или какво бе, господине? Да. Ма не, той като цяло наистина в 9-ти клас, аз много не бях с него така. Аз се радвам даже, че когато се върнах в 9-ти клас от Китай, тъй като бях втория срок, се върнах от Китай. И трябваше да си изкарвам оценки и такива неща и се радвам, че тестовете, които ни бяха дадени, не бяха от него, защото аз тогава нямаше да завърша по английски, но да, като цяло този човек просто в момента по китайски направо е по-гром, пълен, тъй като имаме всякакви модули и такива неща, но ние се справяме. В смисъл. Ние сме едни от малкото, които ще завършим тази година, защото половината ни клас, по-голяма част от половината, са с двойки, които даже не е много тяхна вината, ама какво да се прави, нали? Да, ние имаме тройки и четворки, нали? Да, но минаваме. Да, но ще завършим, това е важното. Да, минаваме нататък. Да. Като нещо друго, което може да кажем от училище също, може би... Да, че сме част от ученическия съвет. Да, и аз това мислех тъмън да кажа. Да. И това ни каза да имаме такива много интересни ситуации. Много сме дейни. Много сме дейни, училищната да. среда. Тук съседите ти. Мани отгоре има едно куче, дето постоянно се разхожда напред-назад. И то явно е това. Но да, като цяло за ученическия съвет много сме дейни, както Ади каза. Имаме много дейности, не като базари и всяки такива неща. Даже вчера имахме базар за маратонички, който беше много успешен. Да. Като тези неща ги правим за благотворителна кауза, но и парите не отиват до нас. Не, всичко е с благотворителни цели, да си помагаме. Да. Както казахме, това е важна тема за нашия подкаст, да сме от помощ на хората. Да, като Ади, ти от кога си част от ученическия съвет? От миналата година. От миналата година. Да. Аз съм част от ученическия съвет от тази година, но като цяло аз мятам, че това много ми е помогнало, защото в момента аз участвам в много повече дейности. В смисъл, чувствам се много по-дейна. Този микрофон, надявам се, защото си го отдадех няколко пъти в лицето. Се надявам да не се е прецакало аудиото, но да. Но наистина смятам, запознавам се с много хора, много нови хора. Направих адски много приятели, които не очаквах, че ще направят, дори хора, които са от по-малките класове. Мисля, сме си близки и имаме някакви такива интеракшени. Да, те са много готини. Да, за първа година са в това училище и са много прекрасни. Супер хора. Много са сладки, много са такива отворени, искат да си говорят с теб. Да, ние като бяхме 8-ми клас не бяхме така. Изобщо. Ние 8-ми клас бяхме супер затворени. Ме беше страх от хората. Мен не ме беше страх от хората, но като цяло аз почнах с нашия клас да си говоря малко след като се върнах от Китай. Защото преди това, си говорих там с някои хора, ама в момента, си говоря с всички, докато преди това почти с никой не си говорих. Но като цяло просто пораснахме, а децата в днешно време, в смисъл, и ние сме деца, но като цяло хората, които са по-малки от нас, се порастват много по-бързо, защото, пак казвам, ние като бяхме 8-ми клас, никъде не искаме да участваме, от всичко ни е срам. Тук 8-ми клас са толкова дейни в момента, че направо и аз не знам. Сега в момента ни предстоят доста събития, които ще са да се срещаме с някакви по-известни хора. Наскоро даже се срещнахме няколко дена. Оле, значи,
Ужас. Ами, нашата библиотекарка в училище, тя е много готина жената. И така прави библиотеката да е едно много хубаво пространство за хора и много сейф, да го наречем. Нали? И наскоро отиваме при нея да я помолим за нещо, примерно да ползваме библиотеката за една дейност. И тя ни вика: добре, момичета, всичко хубаво, може. Искате ли да останете тук сега по време на часа? Вижте, ни дойде олимпийски шампион. Ще дойде... Не, той вече беше там. Той беше там. Може да се снимате с него. Да, ние гледаме, викаме: олимпийски шампион. Да, направо. Много, аз малко ми стана тъпо, защото аз тогава точно имахме часове и нямаше точно такива часове, които няма как да пропуснем, защото са профили. Аз даже не знаех по какво е шампион този човек. Да, тя просто ни каза олимпийски шампион, не каза по какво е. Мисля, не разбрах някой много известен ли е или нещо такова, но да, като цяло видимо е известен. Да. Но просто беше супер странно, защото никой не знаеше за това. Аз това малко се нервя за повечето дейности, които се случват в нашето училище, че реално адски много хора не разбират за тези дейности и реално това не е окей, защото някакво дошъл олимпийски шампион в училището, кой знае, в смисъл ние разбрахме по огромната случайност просто защото да сме там. Да, докато има хора, които даже никога няма сигурно да разберат за това нещо. И като цяло в момента всъщност са малко по-добре нещата, тъй като съвета ни така разпространява повече информация, отколкото преди. Но все пак има някакви спречки, някакви спънки, които трябва още да се изгладят, но да, се опитваме да ги оправим тези неща. Много, тези съседи твои много обичат да тропат наистина. Не решим да снимаме и те просто ще решат да ни тропат тук на главата. Чудесно. Така, значи нещо още, което може да кажем. Да, че наистина ще се опитваме да качваме 2 пъти в седмицата, всяка сряда и всяка неделя, но все пак стресът от училище си го има, нали, все пак, както вече казах, сме 11 клас. Да, и с часовете по китайски, допълнителни профили и по всичко, специално изпитванията, колкото можем. Все пак аз мятам, че в момента на мен поне графика ми е малко по-спокоен, като ги няма всички тези други предмети, типа химия, биология и такива неща. Има само предметите, които ние сме си избрали, но все пак си е стрес също и така. Така, според теб, кое може би казал, че в момента ти е най-стресиращо за училище? Като цяло, кое ти е най-стресиращото нещо в момента? Часовете ми по математика. Аз съм профил математика, нали? И имаме, освен тази нормалната математика, имаме допълнителни неща, които са взети от университетските курсове, са смъкнати просто на по-просто ниво да не ги преподават. Понеже имаме недостиг на преподаватели по математика, имаме един много прекрасен господин, който е върнат от пенсия, доколкото съм разбрала. И той е просто икона. И той е като господина ни по китайски, само че по математика. Значи закъснява. Първият срок, когато бяхме от 7:30, той идваше в 8. Или след 8 на училище. Да. Аз си спомням, нали, аз не съм профил математика, но тя ми разказва всеки ден какво се случва. Той човека просто иска да се наспи. Защо училището да го спира от това да се наспи? Да, той е като нас. Смисъл? Да. И примерно трябваше да имаме изпитване за оформяне на оценките в края на срока. И човека закъснява. Ама яко закъснява. Имаме примерно 2 часа и първия час той закъсня. Той иде за последните 10 минути сигурно. Не помня. Да, помня го това. Втория час ни оформя срочните оценки, които трябва да изпитва. И една приятелка трябваше да я остави, да я доизпита на някакви неща и да пише там някакви задачи да решава. Обаче и взе и междучасието след втория час и вече и следващия час, който тя има друг предмет тогава, не може да остане. И междучасието. Той човека просто, господина по математика, оставя ги тези хора да си решават задачите по време на следващия час, когато те имат други предмети и трябва да ходят на друго място, в друга стая. И не помня точно кога, дали по време на междучасие или точно по време на часа,
затваря си вратата, защото вика, когато прозорец е отворен в стаята, вратата не може да е отворена, за да не проветряваме коридора. Виждате ли в коридора? Ще стане авария, ако го проветрим. Направо. И затваря вратата на класната стая. И като я затваря, дърпа дръжката и тя му става в ръката. Може. И така с дъжката в ръката да ги сочи там моите братък и другите ученици. Да, нали ги беше заплашвал, че това е пистолет. Ужас. Човек е цяла икона просто. Но просто е уникален, да, с такива истории съм чувала. Сега да не говорим, че тя е моята госпожа по философия и тя е една огромна икона. Значи, жената принципно много ни харесва нашия профил, но понякога се случва така, че да се държи, сега, не искам да казвам неадекватно, добър учител е, добре преподава, но има случаи, в които просто тя не знае какво трябва да преподава. Примерно тя ни е по гражданско образование и адски много хора, не само на нашия клас, но и на други класове, те адски много се оплакват, че тя реално не преподава гражданско образование, тя преподава профилирана философия. И аз това съм го забелязала, тъй като първият ни тест, реално единственият тест, който имахме в първия срок, целият тест беше профилирана философия. И ние казахме, добре, госпожо, ама, нали, от нашия клас има 2 човека, които са профил философия, аз и още едно момиче. И, нали, ние сме единствените, които реално ги учим повече в дълбочината на неща. Не може това да го дадете на целия клас. Да, и то за това аз сега, като ви го дам, вие трябва да сте най-добрите от целия клас. Не можете да се излагате. Госпожо, успокойте се, моля ви. Да, наистина тя в часовете, когато имаме гражданско образование, тя става друг човек, тази жена. Значи, когато имаме философия, тя е супер миличка, супер приятна и ще пусне до туалетна. Случвало се някой да има храна в час и тя да му каже, излез отвънка си дояш, няма да ти направя нищо, нито забележка, нито нищо. В гражданско това никой няма да се случи. В смисъл, тя ще те увика, че си искал да ходиш до туалетната. Или да пиеш вода, в смисъл, каквото и да е. Просто е уникален учител. На тази тема реално за учители, за такива неща, хората какво искат да учат след като завършат. Какво смяташ за университетите и като цялата система, която защото са ни наближава? Ужас. Принципно, аз съм си изградила такъв майндсет, че няма да уча в България. Да, то и аз така. Не искам и да живея тук, не искам и да уча тук. Било то в София. Разбираемо. Изобщо. Да. Не. Просто защото някак си цял живот да живееш в един град. Не цял живот, защото съм живяла и в чужбина, нали? Но повечето време да живееш в един град и да учиш тук и да излизаш с приятели. Ти си го обиколи от този град и то първо ти става скучно. И някакси искам да изляза от този балон, който сме си създали тук в нашата общност, в нашето училище, в града. Да изляза и да се изправя сама срещу живота един вид. Да се преместя далече от родителите ми, да се издържам сама, да си създавам нови приятелства с други хора от друга култура, от други държави. Реално, в смисъл да разбираем, аз имам почти същия майндсет. Аз, както вече казах, аз живях в Китай 1 година. Да, бях далече реално от България, но не бях далече от приятелите ми, тъй като ние бяхме, не е да кажа да съм отишла сама изцяло, бяхме 20 човека в нашето училище и още доста, и то просто така, но реално тогава аз, даже още от преди това съм си мислила, аз не искам, нали, да живея в България, нали. Имах време, в което реално исках даже, тъй като аз не съм от София, аз съм от Своге, нали, шоколад Своге, да, предполагам всеки е чувал, но като цяло аз имах време, в което като бях малко по-малко, викам, аз ще си остана да си уча в Своге, какво ще се занимавам, ще ходя в София. Не стана така, нали, отидох в София по супер голямата случайност. Записах китайски отново по супер голямата случайност, аз не исках да уча китайски и от тогава нататък аз просто реших, че аз искам да си завърша образованието в Китай, нали, за университет. И в момента имам адски много изпити и неща, които трябва да подготвям, защото аз трябва да се подготвя 1 година преди да кандидатствам, което прекрасно.
Но като цяло не искам да живея там, тъй като не знам колко хората са запознати с икономиката и като цяло как е устроен живота в Китай, тъй като не е окей. Но като цяло за образователната им система е уникална. И аз просто съм си го сложила. Сега, за бъдеще, дали ще живея в България или не знам, но има шанси да се върна в България, просто защото да знаеш китайски, да имаш диплома от университет в Китай, да си търсиш работа тук, реално може да изказваш много добри пари, защото колко човека знаят китайски в България, не чак толкова много, но като цяло и Европа е опция, Америка не, за мен не е опция, поне аз не съм фен на Америка въобще. В смисъл не хейтя американци или такива неща, просто не ми харесва самата държава. Смятам, че наистина малко ли много пътищата ни ще се разделят след 12 клас, тъй като тя не иска въобще да учи в Китай. Не, аз съм скарана и с китайски и с всичко. Да, но аз просто като цяло смятам, че дори пътищата ми по някакъв начин да се разделят, смисъл пак ще си останем някакви приятели, ще се виждаме така, си правим реюниони, нашата групичка от училище. Да, Girl Trips. Като каза Girl Trips, тази година направо, като деца вика, едно последно лято ще имаме заедно и ще си направим толкова много Girl Trips, че ще ходим в Бали, но не Бали, за жалост. Аз съм много тъжна от този факт. Нищо. До година ще ходим в Бали, да. Добре. Но да, като цяло много... Става нещо с това подкаст, ще ходим и в Бали, къде ли не. Да, може от Бали да снимаме подкаст. Да. Абонирайте се, хора, абонирайте се, ще пуснем епизод от Бали. Но да, като цяло имаме адски много планирани Girl Trips, нали? Не само двете, и с други хора. Като цяло имаме адски много концерти, не знам си още какви неща направо. Ще имаме и гости на подкаста. Да, но първо трябва да си вземем повече микрофони. Но да, като цяло, тя още иска да ходи на още концерти. Аз и се карам, че нямаме пари вече, защото обедняхме хора. Няма. Те постоянно, значи, не знам какво, януари, февруари и сега, сигурно и през март месец, целият март месец ще обявяват някакви европейски турнета, концерти и как да не отидеш, бе, то е... Да, ама то като цяло наистина адски много артисти в момента започнаха, нали, да качват, в смисъл, супер много турнета, всякакви неща. Аз принципно съм доста голям BTS фен и ако хората помнят, нали, там, когато BTS се разделиха и всякакви такива неща и всички чакаха адски много време те да пуснат турнета. Те обявиха това турне, тези билети се изкупиха толкова бързо. Аз знаех, че няма да ходя, като цяло въобще нямах и идеята да купувам билети или нещо такова, но то е било наистина борба да уикенд пусна турне, на което ние ще ходим. Даваш си парите, следващия пусне. Пак си даваш парите и следващия обяви турне и ти си викаш, добре, аз да не ги купая тези пари. В задния ми двор има дърво с парички, дете растат. Да, буквално тук... Еврата падат дървото. Чак да кажа левовете, ама вече левове няма. Но това мисля, че е тема за друг епизод, за българския лев. Ще се опитваме да качваме така често, нали, 2 пъти в седмицата. И сега в момента ви обещаваме, че ще качваме постоянно. Разбира се, може да се случи да не успеем да качим някой епизод на време, да го обработим на време, но да, наистина ще се опитваме да го качим и се надяваме тези теми, които ще развиваме, които реално може да очаквате много различни теми, и пак казвам, ще говорим за училище, ще ви разказвам малко повече така интересни истории, които са ни се случвали в училище. Предложете ни в коментарите някакви неща, за които да си говорим, които искате примерно да знаете нашето мнение за тях. Ще си говорим. Да, също така смятаме да говорим за доста проблеми на тинейджерите, като проблеми с родители, като цяло проблеми с връзки, такива неща, mental health issues, нали.
И също така, вече по-нататък може би ще отваряме малко по-deep talk теми, нали, за addiction и всякакви такива неща. Но това смятам да е малко по-нататък, защото все пак са тежки теми, които аз дори в момента не смятам, че мога да говоря за тях. Това са неща, през които повечето тинейджъри минават и просто искаме да споменем, така, да споделим нашето мнение. И да, както може да видите, ние сме много леко така стресирани. Но този епизод ще е малко по-така... Този епизод е по-лежерен. Да, по-лежерен. Казваме ви 2-3 думи за нас, някоя историка. Да, малко тук сменихме 1000 теми. Дано ви е било интересно да ни слушате как говорим за такива неща. Да. И да, като цяло, мисля тук да приключваме с този епизод. Okay. И така, харесайте видеото, абонирайте се за нашия канал. Палче. Да, може да споделите видеото на вашите баби, дядовци, с кучето може да го споделите. И така, две хора, това бяхме ние, Ади И Нана. Да, и ще се видим в следващия епизод, който ще излезе тази неделя. Да. До скоро!